Сега се връщам отново към новината, с която започнахме емисията ни. 16-годишно момче загина след побой, нанесен от него в 15-годишен съученик. С повече информация за тежкия инцидент включваме нашия репортер Десислава Кръстева. Добър вечер, Деси. Какво ще допълниш към разказаното до момента от нас? Добър вечер, Ани. Това, което знаем до момента е, че двете момчета са имали спор, който са обсъждали в интернет чат и са се разбрали да се видят тук до училището, в което са учили, за да го разрешат. Идвайки, те са били с няколко свои приятелки, които са били като агитка. Но в крайна сметка боят продължава около 10 минути. Явно не е бил прекалено ожесточен. Предполага се според свидетели, че едното момче, което почина 16-годишният Георги, си е ударил главата. Все още причината за смъртта му не е известна. Това ще стане ясно най-вероятно утре, когато бъде извършена аутопсията. За сега и от полицията отказват официална информация. Такава ще имаме утре. От училището са в шок, тъй като до сега никога не се е случвало в механотехникума във Варна подобно нещо. Сега до мен е училищният психолог госпожа Снежана Илиева. Добър вечер, госпожо Илиева. Добър вечер. Какви деца познавате двамата? Спокойни, тихи, без отсъствие, спазващи правилата на училищния ред. Това ще кажат и класните, това ще кажат и останалите колеги, с които работят. Не са деца агресивни. Едното дете е от 5-годишен курс на обучение, кандидатствало е в тази специалност, другото от 4-годишния, втора година са. Вие се видяхте с 15-годишния Тодор. Той какво ви каза? Той плачеше, Тодор. Не беше на себе си какво се случи, какво направи, какво ще стане с мен. Попитах какво точно и защо се случи. Обиди ли се по интернета, приятелче някакво и съответно са решили по този начин да решат проблема се. Защо не дойде при мен, защо не отиде при класната, защо не поговорихме както е. Той просто не може да възприеме. Нищо друго. Първо ще разбираме очевидно причините за тази агресия и за този побой, завършил, за съжаление, с смъртта на едното момче. Ние ще продължим, разбира се, да следим темата. Още в късните новини очаквайте репортаж, както и утре. Ани? Благодаря ти, Деси Кръстева, за инцидента във Варна, при който днес почина тийнейджър. Научаваме след спор в интернет чат.